Да вървим към финал на нашия разговор, да споменем за този скандал, който изтече в записа с разговора между Ламбовски и Мавродиев за Българска банка за развитие. Сега, Българска банка за развитие не е ли инструмента на властта в момента за работата с проблемите, свързани с COVID, с проектите, които касаят европейско финансиране, и това не е ли пътя от парите от Европа да се влязат директно в ПЕС? Ами да, Българска банка за развитие е инструмент за кражби с цел бягане от прожекторите на бюджета. Значи, в бюджета все пак, колкото разбира се и да е неглижиран парламента, защото виждате техните практики в последните 6-7 години, винаги се приема един бюджет, в който нито разходите са отчетени, нито приходите са отчетени както трябва. Накрая винаги се появява един излишък, който отива по най-безкрупулния начин в някои от държавните фирми. По този начин пък се избягват и търговите процедури и прочее, прочее. Така че те са няколко инструмента, държавни такива пощенски кутии, би ги нарекал. Защото ББР каква дейност имат? ББР е предназначена да финансира Пеевски и евентуално някои от нещата на Борисов. Стоян Мавродиев като безгръбначен отиде да им изпълнява нали, всичките прещявки и според мен ще опере пешкира. Значи, той трябва да бъде разследван не само за тоя си разговор с Ламбовски и за пари, които той по никакъв начин няма как да покаже откъде е само, колкото и да му е висока била заплатата, но трябва да бъде разследван за цялостната дейност на ББР, защото вярвайте ми, че ББР е източена и там не могат да бъдат събрани и 5% от парите, убеден съм. Да не говоря за безобразието и закононарушенията с капиталото участие в Първа инвестиционна банка. Така че, освен ББР, разбира се, те използват, аз споменах преди в началото на нашия разговор, още няколко такива държавни кутии пощенски. Кои са те? Държавна консолидационна компания, в която вкараха всичките действащи държавни фирми, които са под техен контрол. Безобразия се правят навсякъде. Там са ВМЗ, Сопот, Кинтекс. Абсолютно безобразно източване. Ние имаме информация за директни кражби от ВМЗ и от Кинтекс и предполагам, че се появи в най-скоро време тази информация. Тия двете дружества са изцяло под контрола на Пеевски. Там са ДСК монтажи, през която потънаха някъде по даната на язовирите 500 милиона лева и няма ни следа от това, дано поне не са уморили рибите в язовирите. Те ги източиха минало, тук нямаше вода въобще в нито ни язовир. Еми няма, как да има. Те не са вложили една стотинка, директно крадени са тия пари. От автомагистрали е другата, там има над 4 милиарда и нещо. За 4 милиарда, това са 2 милиарда евро. При 5 милиона евро на 5 милиона евро на километър, това са 400 км магистрали. Гешев твърдеше, когато той разследваше случая КТБ, твърдеше, че вие сте източили 2 милиарда, които били за някакво магистрали, като не е точно, така ще една магистрала върху. Гешев първо, той твърдеше много работи, твърдеше, че кацал и с дизелови двигатели на Луната, но първо е некомпетентен и второ, разбира се, е напазаруван от Пеевски, в крайна сметка Гешев заради КТБ стана главен прокурор. Жалкото е, че няма да се провали, той ще падне като главен прокурор преди да се е провалил със случая КТБ, защото той ще се провали със случая КТБ. Това го заявявам най-отговорно и най-ангажирано. Така че държавата се управлява като наистина като ООД с двама управители, и на практика в интерес само на съсобствениците. Тя се управлява срещу интересите на населението. Като финални думи, кога според вас и как ще бъде решен този проблем, държавата започва да функционира като нормална държава? Айде така да го речем. Тоест, тези кражби, за които говорим, това изземване на бизнеси, тези мутренски приеми, които са, ето сега наскоро чета в каварна на един
от общински съветник, мисля, че вече са го пребили и са използвали точно мутренските права в 90-те години, защото бил дал няколко гласа за ДПС. Нали? То даже не е сигурно, че ДПС имали повече гласове. Там в Възраждане имаха проблем там около Стамбулийски, пак даваха някакъв шофьор на кмета, как заплашва. Тоест, тия модели на 90-те години в България си живеят. Как да излезем от ранните 90, даже бих казал, не късно. Ами условието е да махнем ГЕРБ и Борисов от власт. Първо условие. Първо задължително условие. Второ, да не допуснем подобно вкореняване на дълбоката държава, която ще продължи да опитва да дърпа конците. Но тази дълбока държава, тя има един слаб момент, че тя всеки ден иска много, иска да консумира. И ако се спрат тези кранчета към нея, тя самата ще отмре. Убеден съм. А те нямат в момента никаква икономическа база. Тяхната икономическа база са или присвоени бизнеси, има и скрито присвоени бизнеси, между другото, не такива явни като на Бошков или като корпоративна, имат и скрито присвоени, при които хората, за да оцелеят, са си прехвърлили част от акциите на някой, който им е посочен. И те са скрити, при това не са и проблемите направени. Левски е такъв. Левски е такъв пример. Те си го прехвърляха като от инвеститор на инвеститор. Левски го прехвърлят не за друго, Левски го им трябва заради феновете, за да могат да ги държат, защото е известно за какво ги ползват. На никого не трябва Левски. Нито на някой трябва ЦСКА, защото ЦСКА го издържа Ганчев. С какво издържа Ганчев ЦСКА? Скрадени от КТБ Петрол. Такъв собственик всеки може да бъде. Те и него го натиснаха, доколкото говори господин Бошков. Преди да го натиснат, Ганчев, той присвои Петрол. Знам, че е натискан последствие да прехвърля на Пеевски срещу 15 милиона долара, 30%, това ми го е казвал лично Ганчев на среща с Борисов и прочее, неща. Може сега да се отметне, но това казвам. Времето за мене изтича. Няма да търпят хората повече такива безобразия. Сега, колко време, разбира се, ще е необходимо, надявам се да е бързо. Но първо задължително условие е Борисов аут от властта. И какво искате да кажете финални думи на хората, които излязаха да гласуват? И тези, които подкрепяха протестите лятото, по-голямата част от тях са млади хора. Въобще, вашите така думи, финални думи към тях. Защото доста от тях вярват, че нещо трябва да се промени и аз го виждам и в моите приятели. Писнал ли ме? Първо да се гордеят, че са на практика са проявили своя граждански дълг. Второ, да не престават да бъдат все така взискателни, така както са били и на площадите. Тоест, ако виждат промени в поведението на тези, на които са гласували доверие, непременно трябва да свалят това доверие веднага. Защото нямаме сега право да позволим на нови дирижирани от задкулисието играчи да пуснат корени, така както пуснаха Пеевски и Борисов. Благодаря ви, господин Василев, за това интервю. И аз ви благодаря.